И Никса Гейминг. Превод. Помня, как да не помня да спектакъл на година. Чак пък толкова. Ами, щом съм участвал, какво искаш? Ти си изкара... Цепа мрака. Вие смотани ли сте? What the... Кой? Чакай бе, защо изпуснах Снейка? Как се маха? Тъпия Снейк. С Зи. Защо? Много искаш. Ей, защо? Колко бронз? Кой ми го взе? Махай се, бе! Така, сега взимам храна. Сериозно, аз съм най-развит. Нормално, все пак съм Никсаген. О, Никсаген. О. Да, няма. Това беше гадно. What? Някой ме цели с лук. Абе, сега ще отидеш и им спукам кофите. На кой ще спукаш кофата? На тебе. Ей! Що? Котиета. Нямаме път към голда, бегайте всички. Виж! Това беше яко. Кое? Не, някакво. Ние нямаме път към голда. Да бе, ние построихме голда, уе. Спря се затваряш. Така се смеш. Сам се прецака. Аре, спри, бе! Гледай, не ми дава път към айрона. Да те огадна. Абе, хора, слезте долу, бе, някакъв строи път към нашия айрон, бе, умните. Чакайте. Абе, слезте долу, бе, някакъв прави път към айрона, бе, помогни. Никой не ме е убил, нали? Ла-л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 а. Хо-хо-хо-хо-хо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хо-хо-хо-хо. Преслабе! Спри да ме затваряш! Не ми право на тебе. Подяволите, убиват ме! Yes! Не. Червените са мъртви. Не, Вагю! Не, убиха ме! Лъкча! Искаш ли 2 айрон? Да, искам... Трябва да ми 17 айрон. Я си гледа работа. Не, вече не ми трябва.
С моя помощ задържах жълти отбори, то в НИФ 33 унищожи тяхната база. Окей. Човек, аз ги задържам скил аурата и... Не! Материал е! Като ти го метна в... Идва! Чакай бе! Не! Абе, хора! Хора, някой не чупи легото, бе! Идвайте, бе! Ай, стига, бе! Не, аз се правя на отпочиващи. Готово. Готово? Никой не ни чупи леглото. Ами, някакъв идваше и ме уби, аз бях тук на кръстовище. Аз стивам без нищо, бе. Глей го! Както каза... Аре, да служете блокче там, бе. Лъкчо! Отивам да Имам го бия с подарък това. за теб! Дръж! Дай ми, дай, о! Елате ми, бе, сини. Имаме 4 айрон за теб, ела! Бързо, бе, да убиеме сините! Айде! Инвазия! Те момичетата ни дразнат от... Някакъв почти ме уби. Някакъв го О, тия дървени мечове, но... Аз па дървени. Златни мечове, ти... За нищо не стават. Аре да завладееме главната арена, идва един син. Аз стигам да убия сините, аз убих един син с ръчичка. И аз го убих. Кой те уби? Преси, аз ти казах, че има един син за тебе, ти... Еми честито. Искаш ли малко бронз? Чакай малко. Абе, направи се на отпочиващ, бе, умен. Преси, заповядай. Син идва да ни чупи легото. Син. Паза. Аре да го, аз ще го пребия с ръчичка. Аз го бутнах. Айде! И той без това няма легло. Ай, довиждане. Аз отивам да убия последния. Аз отивам да го убия. Аре хора, трябва да спечелим. Аз го убих синя. Сега ще изпитва. Ето. Ник ставе килет. Някой. Същото. Аз отивам да... Трябва ми само кирка и мога да ги премажа. И меч. Аз ти ли дадох меч? Даде ми меч, ама аз умрях. О. Хора, аз отивам да убия зеления. Аре да убия. Аре. Чакайте ме, идвам да трепеме. Зелените, айде. Той е един. Да, знам, идвам само да си взема меч и броня. Той няма никаква броня. Ай, те вече го трепат. Не го трепат. Чудят се как да го... Охо-хо-хо-хо. Ох, трябва да си взема кирка. Чакай. Да.
Тук се крие. Хора, някой да ми донесе блоко. Аре, давай. Ще те бутате. Аре, мърдай! Аре, давай, преслави, това е твоя шанс, бързо. Преси ще те. Минус 2. Аре, те го убиха. София. Бихме. Не сме, той има легло. Даде, сега ще го чупи. Чакайте! Трябва да дойда. They smash it. Oh, girl, stop feeling like this. Да, защо? Ами, аз нямам. Добре, в момента само му пречим. Аре бе, щупете това тук. О, аз отивам да взема една тъпа кирка, защото сте много тъпи. Чакай ме, Люкич. Слага, той се крие. Аз сега ще взема една кирка. Взех. О, леле, майко, колко кирки взех. Сега го почвам то. Биш го ти. Аре, мратле! Атака! Спарта! Що? Добре, Аре, щупете му леглото! Аре, бегайте се, бе! Това е зеления! Ако се мръднете, може и да... Щупих леглото, аре! Добре, аре, аз ставам, бъба. Бъба.